Здравейте с новините по света и у нас. 3138 нови случая на заразени отчита единия информационен портал днес при направени 8478 PCR теста. Това означава, че близо 37% от тях са положителни. Най-много случаи на регистрирани в областите София, Пловдив и Варна. Излекуваните през последните 24 часа са над 2200 души. В болница остават повече от 6600 пациенти. 523 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 159. Пандемията в глобален мащаб. Заразените с COVID-19 са близо 64 милиона и 500 хиляди. Жертвите на заразата са над 1 милион и 400 хиляди. Франция се очаква днес да представи плана си за вакцинация. От следващата седмица в Великобритания започва имунизацията с одобрената в страната вакцина на Pfizer-BioNTech. Началото на вакцинация нареди и руският президент Владимир Путин, като в Русия ще се използва местния препарат Спутник 5. В част от европейските държави карантинните мерки се облегчават. В Чехия ще отворят магазини, ресторанти и музеи. В Италия пада вечерния час. В клас се връщат учениците от гимназиален курс. Министърът на здравеопазването вероятно ще поиска удължаване на правилата до края на годината. По Коледа си оставаме вкъщи, така накратко обобщи правилата за празниците испанският здравен министър. А в Германия удължиха COVID-мерките до 10 януари 2021. На 94 години почина бившият френски президент Валери Жискар Дестен. Причина за смъртта му са последствия от коронавирусна инфекция, обясниха от фундацията, която носи неговото име. През последните месеци Дестен е хоспитализиран няколко пъти заради сърдечни проблеми. През 1974, когато е на 48, печели президентските избори във Франция. Управлява до 1981 година. Жискар Дестен ще бъде запомнен с поредица радикални за времето си реформи, като легализацията на абортите, улесняване на правилата за разводите и намаляването на възрастта за гласуване на 18 години. Очаква се погребението да бъде в тесен семейен кръг. На вечерното си заседание депутатите почетоха паметта на Валери Жискар Дестен с минута мълчание. Иранският парламент одобри законопроект, който ще позволи на страната да увеличи значително количеството обогатяван уран и ще възпрепятства инспекциите на ООН. По силата на документа Техеран ще може да обогатява до 20% уран вместо заложените в ядрената сделка 3,6%. Това ще се случи, ако до 2 месеца не бъдат вдигнати икономическите санкции по отношение на Иран. Президентът Хасан Рухани се противопостави на решението на парламента с аргумента, че то ще затрудни възстановяването на отношенията с Съединените щати и международната общност като цяло. Законопроектът се обсъжда и на фона на атентата срещу водещ ядрен специалист в Иран, който се предполага, че е организиран от Израел. А у нас безплатни буферни паркинги заради мръсния въздух в София днес и утре във връзка с повишените нива на фини прахови частици и неблагоприятните метеорологични условия. Столичната община осигурява възможност на гражданите да ползват безплатно 6 паркинга към станциите на метрото. Зелен билет обаче няма да се издава. Хората се призовават при възможност да преминат на екологично отопление и да подават сигнали за нерегламентирано изгаряне на отпадъци. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А за затоплянето, което ни предстои, сега от Павлета Терзийска. Здравей! Добро утро! Точно така, от юг днес ще започнат да се пренасят топли въздушни маси, което ще доведе и до повишение на температурите както днес, така и през следващите дни. Но подробностите вижте сега в прогнозата.